Горе, не сме ходили горе, да, при Югиото няма да стъпа, обаче е тук вдясно, в момента си играе Каркасон и сега ще отидем да им пречиме. Здравейте, вери на Карткор. Аз съм Ники и в момента се намирам на София Board Game Weekend. Всъщност по-точно в фоето пред зала 3 на НДК, където се случва събитието. Затова пред мен е толкова тъмно. Сега заедно с вас ще влеземе в залата, където се случва цялото нещо. Днеска всъщност е неделя, втория ден от събитието и вече доста интересни неща видяхме с китайца. Ние имахме щанд, имаме все още щанд на събитието, на който се срещнахме с много голяма част от вас. Благодарим, че дойдохте, за което. Сега ще влезем директно в залата, като тук виждате някакви постърчета на Yu-Gi-Oh, но ви гарантирам, че това далеч не е всичко, което се случва тук. Това е първия вю, който виждам от зала 3 на НДК. Както виждате, мястото е доста просторно. Тук отляво горе по стълбичките има турнирна зона. Долу в центъра са всичките изложители, прототипи и така нататък, за които сега ще разкажа малко по-малко. Като горе в дясно, това, което виждате в момента, е другата турнирна зона. Това турнира в момента се провеждат едновременно. Всичките са с доста участници. И сега ще минем така тук отляво. Редичката, която е пред мен, са прототипите, които са едно от основните неща на събитието, които се случват. 16 прототипа общо участват, като всички тях се борят за едни доста готини награди, предоставени от Musala Soft. Аз, понеже съм член на журито и тази година, за което супер много благодаря на организаторите, да се върна към мен, за което супер много благодаря на организаторите, успях да тествам една голяма част от тях и има доста интересни неща. Тук отляво ще видите едно много яко нещо. Сега ще се приближиме. Така ще влезем малко по-наблизо и ще видим щанда на клуб Абордаж, нашата вери от Абордаж, които са донесли VR и хората доста се забавляват с него. През цялото време ни облъчват с готина музичка и някакви интересни игри. Тук е Mystic Scrolls на Draw Up Entertainment, които могат посетителите на събитието да играят свободно. Доста яко. Има и щанда с медовина. Сега ще зумнем така да направим една awesome реклама на медовината. Аз все още не съм я пробвал. Тук нагоре ще видим отново Yu-Gi-Oh! Speed Duel турнира. Няма се качвам нагоре, защото не харесвам такива неща и няма да се чувствам удобно сред участниците на турнира, но всъщност все пак следва да кажа, че сега ще ви го покажа отново. Всъщност, нека се качиме съвсем наблизо. Тук има доста масички разположени и доколкото разбрах, 60 човека са се записали за участие в турнира по Yu-Gi-Oh, което е едновременно тъжно и хубаво за събитието, тъжно за тия 60 човека. Тук ще видите най-якия щанд на фестивала. Това естествено е нашия щанд. Вчера и днес с китайца посрещнахме супер много от вас тук, които идоха да ни кажат здрасти. В момента имаме томбола, където може да спечелите тези яки награди. Робърт е само за скейл. Робърт няма да участва в томболата, няма да го раздаваме. И освен томболата имаме и някакви игри за свободна игра, които вчера разцъкахме с вас. Тук ще видите вашия любим китаец, който ще каже здрасти, който разцъква един от много готините прототипи на събитието, Tribute. Аз вчера успях да го играя. И много приятна игричка за двама. Дизайнерът е румънец и затова китайца представя неговата игра, защото, както знаете, китаец е румънец. Самата игра е много яка игра за двама, доста стратегическа, на която аз естествено паднах много позорно, което съм сигурен, че всички са очаквали. Но така или иначе беше доста фън, една от много интересните прототипи. Сега ще ви покажа щанда на другия замък, които са донесли също много интересни неща, сред които и, знаете, любимата ни в последно време Keyforge. Вчера имаше турнир по Keyforge, в който доста по-малко от участниците на Yu-Gi-Oh! Така се записаха, но въпреки това има някаква надежда
Затова на хубави игри да се правят турнири. Тук продължаваме с щандове на Black Stories. Там в дъното ще ги видите, съвсем в дъното. Вчера се проведе един много готин квиз на Shadow Dance, който беше супер як и събра мега много интерес. А в момента това, което ще предстои да се случи тук, е големия катан, който, както знаете, е хайлайт на доста голяма част от събитията и аз колкото и да не харесвам по принцип катан, въпреки това големия катан ми изглежда доста интересно. Така ще минем само по масите, за да видите скейла на това цялото нещо. Така като гледам, ще има няколко десетки участници. Back to me, защото е хубаво време на време да виждате и нещо красиво. В момента, гледайки залата от вътрешната част, сега ще ви я покажа и на вас. Изглежда малко празна, защото преди обяд и вчера нямаше чак толкова много хора, колкото ни се искаше всъщност. Но след обяд се изненадахме супер много, защото изведнъж дойдоха доста хора. Така ще се върна пак към мене. Изведнъж дойдоха доста хора и събитието стана доста пълничко, което много ме изкефи това, като решение на организаторите масите са доста раздалечени една от друга. Всъщност, въпреки многото посетители вчера, се създаде така едно усещане на простор и това беше много готино, защото обикновено, знаете, по събития, където има повече хора, става доста сгъчкани, а тук не беше така определено. Тук все още сме на масите с прототипите. Тук ще видим ще ви покажем прототипите, който се казва Ера на разруха, който имах възможността да тествам вчера. И така, тук ще видите, сега ще ви покажа и една позната вече, надявам се, игра за вас, The King of All Bards, която се представя вече не като прототип, ами като предстояща да бъде издадена. Никола също е някъде тук и обикаля. Ето го и него, господин дизайнера, който чака само жертви да дойдат да им пее някакви неща и да ги напива с готини напитки. Тук виждаме още една част от прототипите. В тази централна зона, както ви показах, са по-голяма част от прототипите на фестивала. Ето във ъгъла има и много готини пичаги сърби, при които ще отида веднага след като запиша този влог, да си полафиме, защото имат много интересни неща. Тук са щандовете на трите трола, които ни показват Magic и Game of Thrones. Има демонстрации за начинаещи, които искат да се зарибят и да чекнат тези игри. И тук имаме до щанда на Bar Restart, които са сложили два класка на масата и чакат ентусиасти. Сега ще ви ги покажем и тях. Ще ви помахат. Имате и много яки тениски, от които ще си взема най-вероятно по-късно днеска. И искам да водя епизод на влога с една от техните тениски, защото са много готини. Ето тук от мое ляво виждате щанда на Palladium Games, които са донесли Криминални хроники, новото заглавие, издадено на български език, което мисля, че всеки момент ще излезе. Сега ще ви го покажа близо, без да пречиме на хората, които си играят. И така, общо това е една бърза обиколка на цялата зала. Както казах, горе, страните горе, не сме ходили горе, при Югиото няма да стъпа, обаче тук вдясно в момента си играе Каркасон и сега ще отидем да им пречиме на хората, които играят Каркасон, защото знаете, че и Каркасон, макар и да не харесваме чак толкова много, все пак е по-добър от Югио. Тук ще направим една бърза реклама, Musolasoft, които осигуряват наградите за прототипите. И сега ще се натресеме на някакви хора, които играят Каркасон. Тук може да видите големите кутии, които май са награди за победителите. Нещо такова ми се върти в главата. Но пак казвам, не се кефа на Каркасон. Току-що станахме свидетели на финала на един матч от турнира, но може да придобиете представа как изглежда тази зона, без мене в нея. Как изглежда тази зона и от тук горе може да видим как изглежда всъщност цялата зала на събитието. Както виждате, доста просторно, доста приятно. И слизаме надолу, където ще намерим някакво подходящо място да ви кажа някакви финални думи за това мини епизодче. Сега ще видим тук един много готин тип, който ще ни помаха. Това е Васко, заради него сме тук.
Той е причината заедно с Пешо Хераков да се състои този фестивал за втора поредна година и на много готина локация този път. Миналата година във фабриката малко пустодувахме, но въпреки това събитието беше много готино. Сега в момента всичко е супер и сме много доволни, че фестивалът продължава своята традиция. И така аз отивам да чекаутвам още прототипи, да чекаутвам други интересни неща на събитието. Препоръчвам ви да си запишете София Board Game Weekend, защото ще има събитие и до година и ви препоръчвам да дойдете да го посетите, ако имате възможност, защото става все по-интересно. Това е всичко от мене. Чао, до следващия път!